Френската гимназия в Бургас е домакин на проект по програмата Еразъм Плюс. 28 ученици от Франция, Италия, Белгия, Люксембург и България ще работят заедно една седмица. Те ще правят репортажи на родните си езици по теми, свързани с Европейския съюз и Европейската общност. Много сме радостни да реализираме този проект в период на известен евроскептицизъм, известно съмнение в това дали Европа трябва да продължи да съществува в този си вид. Проектът е насочен към младите хора и възможностите, които Европейският съюз дава на тяхното поколение. Възможността да пътуват, да се срещат, да работят, да учат там, където искат и най-важно да обменят ценностите на различните страни. Проектът ще продължи със срещи в Испания, Италия и Белгия. Финалът ще е в Брюксел през следващата година, където участниците ще имат срещи с представители на Европейската комисия. За Грамофона Нюс, Женя Петкова.